Докато се проповядваше от Словото, че Исус идва скоро, много скоро, движението набра скорост и влияние. И макар да имаше съмняващи се и присмиващи се, броя на очакващите Христовото пришествие растеше бързо. Движението било най-силно в североизточната част на САЩ, макар че то изобщо не било само американски феномен. В дните преди да се появят електронната поща и интернет, Божия дух работеше върху различни хора по целия свят, които изучаваха Божието Слово и стигаха до подобни заключения. В Англия проповедник на име Едуард Ирвинг провъзгласил скорошното завръщане на Исус Христос. В Германия проповядва Йохан Бенгел, а в Южна Америка Мануел Лакунца. Това бе едно околосветско пробуждане, изпълняващо предсказаното в Даниил 12 глава стих 4, че във времето на края знанието за Библията ще се увеличава и по-специално познаването на книгите Даниил и Откровения. Първоначално вярващите очакваха Исус да се върне през пролетта на 1844 година. И когато това не се случило, те преживели известно разочарование. Но били много насърчени, когато Самуел Сноу разкрил, че пророчеството сочи към 22 октомври 1844 година. Това довело до едно ново голямо пробуждане сред вярващите, тъй като те искали да поправят грешките си и да бъдат готови да посрещнат Исус, когато дойде. Те искали живота им да отразява вярата им и някои от тях продали къщите си, други затворили бизнеса си, фермерите оставили реколта на полето и мнозина се кръщавали. Чарлз Фич бил служител и той кръстил много хора през есента на 1844 година. При един случай, поради многото хора, които трябвало да кръсти, той прекарал толкова време във водите на Чили, Нова Англия, че хванал пневмония. Починал на 14 октомври 1844 година, но семейството му вярвало, че ще го видят само след няколко седмици. Това написали и на неговият некролог. Вярващите, живеещи близо до Уилям Милър, се събрали в неговата ферма, за да посрещнат Исус и застанали тук на тази скала, известна днес като скалата на Възнесението. Те вярвали, че ще се възнесат в небето. Когато обаче Исус не се завърнал, те претърпели горчиво разочарование и надеждите им били попарени. Те посветили живота си на вярата, че Исус идва скоро и ето сега Той не дошъл. Нима вярата им била напразна? Нима била самозаблуда? Ще ли да успеят да се възстановят от отчаянието, присмехите и срама, които срещали? Хенри Емънс по-късно пише: аз чаках целия вторник, но милия Исус не дойде. Чаках до обяд в сряда, но след 12 часа започнах да чувствам слабост. Моята естествена сила ме напусна много бързо и аз лежах проснат в продължение на 2 дни, без да имам някаква болка. Бях болен от разочарование. Харам Едсън пише за този ден: нашите най-големи надежди и очаквания бяха разбити и ни обхвана такъв дух на плач, какъвто никога преди не съм изпитвал. Струваше ни се, че загубата на всичките ни земни приятели не можеше да се сравни с това. Ние плакахме и плакахме, докато се съмна. Очакващите Христос трябвало да живеят занапред само чрез вяра и да се уповават изцяло на Бога и на Неговите обещания. Да имат вяра в моментите на тъмнина и да се доверят на Бога, когато изглежда, че няма смисъл. Това щял да бъде техния изпит, но също така скоро ще бъде и нашия. Нека си спомним тогава, когато времето на изпитанието дойде, че този, който бди над врабчето, бди и над нас, както в добри времена, така и в дни на изпитания.